Здравейте! 7 милиона шибани, атаковани, изнасилени, просто българи. Аз съм Мартин Гърбовски, това е Отечествен фонд. Днес няма да си говорим за хубавите неща, днес ще си говорим за нашия шибан, лайнян, кучешки, мръсен живот. Ако някой ми каже, че днес в България се слагат български знамена по домовете, аз ще му се изплюя в шибаната долна мутра. Защото в България това вече не е модерно. В България е модерно, се слагат турски знамена и се слагат фесо. Дами и господа, представям ви шибания екземпляр на нашата постелектуална турска култура Абдул. Кажи бе, що живееш в тази шибана малка държавица? Çok gümüş. Çok baklava. България, çok baklava, çok gümüş. Както виждате, България се свързва единствено с турската мазна, сладка, напоена с сос баклава. Това е нашето бъдеще. Баклавата. С орехи, произведени Çok baklava. в Турция. Çok nebe, çok şeker, çok baklava. Ти, коя държава обичаш повече? Турция или България? Çok Turция. Той милее за турската, Çok турската култура и дилхия. Той милее за султан Абдул Азис, на когото е кръстен. Adaş, ay siktir. Адаш ай сиктир. Това е бъдещето, дами и господа. Ay siktir. Уважаеми шибани на таковани зрители, когато чуете думата екология, всички си представяте дебели, космени жени с плоско чувство за хумор, които бродят из приватизираните, мръсни, гадни български планини, берат миризливи билки, правят необуздан секс без предпазни средства, хранят се с покълнали водорасли и чамови трески. В нашата шибана България, разчекната като квартален травестит, съществуват и други хора, които не са дебели грозни жени. Това е еколога. Евгений. Евгений, Доброто. защо стана еколог? Заради любовта ми към цялата биосистема, която живее в мен. Например, в пъпчето ми има бълха на име Данчо. Какво? Пупът има бълха. Както видите, уважаеми зрители, това гадно правителство промило тотално мозъка на този малумен селянин. Той мисли, той отглежда бълха в пъпа си. Тази извратена долна държавица вече е модерно да си отглеждаш бълха в пъпа. Какво друго живее по тебе? На по-горните етажи, в вход А и вход Б, така съм ги нарекал, има две семейства, които приютих преди време. Какво живее там? Едното е семейство африкански мравки, а другото семейство персийски мухички. Дами и господа, този напълно полудял индивид връщава нашата държавица. Той живее по собствен модел в гората, както са живеели нашите прадеди Казана. в казана. Това е модела на българското общество. Да живее в казана и да защитава природата. Нашата шибана, мазна природа. Изтаковани зрители, нашата малка шибана приватизирана постсоциалистическа държава вече не може да изхранва своите деца. Да още по-зле, тя им краде. Тя краде цялата им същност. Искам да ви представя Петромир. Ела тук, бе. Това момче, анорексик, живееше в една дупка. Кажи какво ядеше всеки ден, моето момче. Хлебарка за закуска и обелки от бомбони. Дами и господа, моделът на нашето общество вече е да ядеш хлебарки. Това е нашата мечта, това е нашия европейски идеал. Да ядеш хлебарки. Докъде изпадна тази шибана, изнасирана, полунаркоматизирана държава? Ти боцкаш ли се, бе? Той се боцка, защото не мога да изтърпи тази гадна държавица. Я разкажи какво ти случи онзи ден. Къде? В гората. Ми разказа една история. Докато събирах гъби, мисля да поиска така да се изсера.
Ти беше само в гората. Да. Не си Бях гей, Не съм гей. Аз мразя геите. защото ми изглеждаш много отворен. Те? И какво стана? Докато си бях гъби, бях така клекнал. Заведех се да вземам гълата. Чакаш някой да те опочне отзаде. Не бе. За какви работи ми говориш? Аз събирах гъби. Събирах Аха. гъби. Добре, няма значение. Събух сега ще се изсрах. И? Се Какво изсрах. стана? И след като си дира гащите, гледам, гащите няма ми гащите. Няма ти и гаща. Няма ми гащите. И? Обърнах се, гледам. И няма говното ми го няма. Как няма да има говното, бе? Няма, Какво правиш? някой ми е взел говното. Някой ми беше взел говното. Уважаеми зрители, говното. Човек, нашата шибана малка държавица вече не може да си опази говното. Това е бъдещето на нашето травеститско, изопачено общество. Само с едно нещо ще завърша. Дами и господа, на такова ни зрители, пазете си говната, защото тук се крадат и Че говната. на света е само една, нашата мила родна страна. Че на света е България само една, нашата мила